Поздравявам всички, които ни гледат в момента. За тези, които с трепетно очакване искат да знаят какво се случва, ще прочита, за да мога да бъда по-кратък. Ще го чета вместо да го говоря, понеже ние като проповедници понякога се отплесваме и говорим по-дълго, отколкото бихме искали. Равносметки и мисли на глас. Има ли победа по отношение на мракобесния, фашизоидно-тоталитарен законопроект, толкова абсурден, противоконституционен и античовешки, че дори е трудно човек да си представи, че е съставен от граждани на уж демократичната България. Отхвърлянето на около 90% от първоначалния законопроект и промяната и оформянето на близо останалите 10 приближи законотворците до логично и до демократично мислене, но не съвсем. Раздаването на десетки милиони на две от вероизповеданията, без да се допитат до всички религиозни общности, дали са съгласни, и най-вече никой не пита данъкоплатците, това са всички граждани на Република България, дали са съгласни техните данъци да отидат в религиозните общности. Със сигурност, убедените истински вярващи в първите две религиозни групи са далеч по-малко, отколкото са преброени или се твърди, че са от преброяването 2011. Да не се окаже, че са по-малко и от близко 150 хилядите евангелско-протестантски вярващи, които всяка неделя са в църква и се молят, и четат, и се получават от Божието Слово. Ако се направи едно електронно преброяване и статистики, ще се окажат съвсем различни цифрите. Но, дали може да се тълкува като победа или дали има място за радост, не и за това, че някой до някъде се е самоосъзнал и благоволил до някъде да признае и да коригира някой от грешките си. Макар, че ние не чухме някой да каже: извинете, сбъркахме. Извинете, това не беше правилно. Но преди всичко, изключителна благодарност към Бог за следните неща. Сърцето ми е благодарно на Бог за следните неща. Първо, църквата. Не цялата, но все пак. За първи път реагира адекватно. Не напълно и всички, но все пак. Излезе на площада, волеизяви се, каза какво вярва, какво мисли, реагира. Не се покори, не се покри, не изчака да види какво ще се случи, дали ще й се размине, да придаде духовно значение на случващото се с фрази от рода: ама то, нали е писано, че в последно време, и по този начин да оправдае отново пасивността си, нерешителността и страховете си. Никога до сега църквата не е излизала на протест с близо 4000 души. Толкова бяхме на първия протест. Само от София. Както и да продължи с 8 митинга за по-малко от 40 дни. На площада нямаше деноминации, за първи път имаше само вярващи. Амин! И слава на Бога за това! Няма да забравя в Ирак, когато ги питах християните, евангелско-протестантски, какви, от коя деноминация сте? И те казват: не знаем дори за какво ни говориш. И аз им казах: никога ли не сте чували баптисти, конгрешани, методисти, петдесятни, Божии църкви и други? Те казват, някои се обадиха и казаха: бе, чували сме някъде, че има нещо такова, ама ние сме християни. Амин. И аз казах: братя, запазете го това. Пазете го и останете такива. Амин. Второто нещо. Пасторите. Не всички, но все пак. За първи път в единство и единомислие, сработване, се изправиха срещу поредното предизвикателство, което идва към църквата. И това е третото поред. Първо беше проектозакона за детето. Имаше и такъв и за семейството. Но ги слагам заедно, хайде.
Проектозакона за детето беше отново антидемократичен, античовешки и антицърковен. И тогава, като че ли църквата беше така оспана, не знаеше как да реагира, какво да направи. Не всички обаче. Второ, закона за закрила на жените от насилие. Но това беше само обвивката или по-скоро промотирането и налагането на ЛГБТ и издевателствата във всяка сфера на нашето общество. И трето, законопроекта за изменение и допълнение на закона за вероизповеданията. Единството, решителността и устояването са белези на растеж и позитивно развитие на църквата. Слава да бъде на Господа! Трето, юристите и експертите реагираха адекватно, бързо и силно, което показва, че църквата има в себе си сериозен потенциал и отлични експерти, които да бъдат не само стожери, но и активни участници на предната линия. Неуморният им труд и усърдие показа недвузначно, че правдата, убежденията и съвестта са над всичко. Амин. Четвърто, християнските медии. Почти пълната липса на големите и национални медии, както и кратките и подвеждащо манипулативни изявления от рода на десетки протестиращи, при условие, че на първия митинг имаше над 4000 души. Не знам с какво лице излизат тези медии повече пред България. Десетки души, когато бяхме над 4000. А вече по Витушка някой казва, че сме били и вече 5. Защото гражданите се прибавиха. Граждани, които подкрепиха това, което чуха, и от невярващите дори дойдоха една голяма маса от хора. За тези християнски медии говоря, при условие, че когато другите липсваха и представяха селективно избрани малцина и снимаха малцина недобре и външно изглеждащи хора, сякаш умишлено искаха да ни убедят, че са подвластни и поръчкови. Но това даде възможност на християнските такива, като Студио 865 и неколцина ентусиасти, излъчващи от мобилните си телефони, да влязат в амплоато си на 100% неподправени вестители на истината. 100% излъчваха всичко така, както е. Нямаше манипулация, нямаше лъжа. Те направиха така, че стотици хиляди да гледат и да бъдат съпричастни с нещата, които се случваха на площада Народно събрание. Знаете ли, че в момент имаше десетки хиляди, които гледаха и наблюдават? И това са от обикновени мобилни телефони. Някой младеж застана там и снима и просто излъчваше във Фейсбук. И християни от цяла България, десетки хиляди, гледаха какво се случва в момента на площад Народно събрание. И това показва още веднъж, че тази медия, която се бори за рейтинг, не знаеше къде беше истинския рейтинг. Защото стотиците хиляди християни отново бяха разочаровани от медията, която изглежда е поръчкова. Това беше четвъртото. След църквата, пастирите, юристите и християнската медия, за която ние благодарим на Бог. Народните представители. Благодарим за това на Бог, че след очевидно първото непознаване на материята, непознаване и игнориране на другите религиозни общности, имаха време, което беше точно това време, да се коригират и им се наложи да се запознаят и с евангелско-протестантските такива, да се замислят и за католическите, и за арменските, и така нататък. И се надяваме да проумеят, че не става въпрос за повтаряната през годините мантра, че всичко освен православието е секта. Може би проумяха, че близо 1,3 милиарда католици има на света и близо 1 милиард
протестанти има на света и 260 милиона са православните като малцинство в християнската общност и в християнското семейство. Не ние сме сектата. Не ние сме малцинството. 1 милиард има протестанти в целия свят. 900 милиона са по преброяване, но има над 100 милиона, които са в нелегалната църква. Една от най-големите такива е в Китай. Огромно количество християни живеят без да се афишират, без да са регистрирани, без да се знае за тях. Да не говорим за държави като Саудитска Арабия, като Иран, като Ирак и така нататък. В много от държавите тоталитарното правителство казва: при нас няма християни, но християните са там. Те се молят, те съществуват и те са. Амин. И един ден ще видим колко действително са били верните на Господа. И те ще излезат, ще се изправят и ще бъдат наистина като войска с знамена. Тя е войска с знамена, защото знамената са духовни и невидими. И защото войската е духовна, невидима. Затова и Господ вижда всички тези, които са му верни. И те са стотици, милиони и даже е близко 1 милиард. Само протестантско-евангелските. Запознаха се най-вероятно и с представители на протестантските нации, като САЩ, Холандия, Швеция, Белгия, Англия, Германия и повечето и всички скандинавски и всички северни европейски държави, включително и САЩ, както споменах. С техните претенции, защото те имаха претенции към нашето правителство, наблюдения, обращения, петиции и писма. Срещи също така. Може би осъзнаха, че вече не сме част от СИВ или от бившото СССР, но от Европа и от света. Амин. Шесто. Будността и бдителността на църкви, вярващи дипломати, сенатори, деноминации, представители от целия свят, които застанаха на позиция, както и като наблюдаващи процесите, които вървят в България, те все още гледат и очакват да видят последния резултат, както и ние. Седмо, безкористността. Благодаря на Бог, че всички бяха безкористни, които бяха в битката. Прекрасното във всичко до тук бе, че никой не е очаквал или се надявал на нещо, от което да се облагодетелства. Но напротив, имаше и има сериозен риск за предизвикване на тоталитарни и репресивни мерки от непредсказуемите и свикнали на диктатурно мислене личности, от които излезе и този проектозакон. Всеки жертваше големи части от времето и средствата си, денем и нощем, в студ, в сняг, в дъжд, да стои за свободата и бъдещето на България. Очакваме да видим крайната форма и крайните промени на закона. Едва след изтичането му, т.е. едва след излизането му в Държавен вестник, ще можем да тълкуваме и да видим какво ще става и какво ще правим занапред. Продължаваме да се молим на Всевишния Бог и да очакваме знаменателна намеса в видимия и невидимия свят. Нищо не е приключило, но ще се разбере съвсем скоро. Все по-близко е Христовото пришествие. Амин. Мили брати и сестри, бях получил едно писмо, едно време нямаше имейли, имаше хартиени писма. И аз си изрязах края на това писмо, защото много ми хареса тази сентенция. Казва: битката е към края си, а изхода го знае. Изхода от битката е, че в крайна сметка Исус Христос е победителя. Амин. Той ще дойде и ще царува 1000 години на тази земя, а във вечността от сега и до века Той е цар. Цар на царете, Господ на господарите. Да не се притеснява църквата. Каквото и да се случва, Исус Христос е на трона. Амин.